Здравейте, скъпи приятели, Томаш, Берлината е при Цецо Пича, небезизвестния, който продава части за BMW и сега пускам на промоция части от този Мерцедес. Тия джанти 800 лева, какви сте 800 лева, човек? 500 лева джантите. Това са 18-ки. Джантите са много запазени по принцип, този километраж го пускам на 10 лева, някой да идва и да го взима. Салона го давам, целия салон за 50 лева. Предни, задни седалки, всичко. Сега ще ви пусна джантите, че фара 100 лева. Трябва да се отвори отзад капачката, защото се е изпотил. Този е също 100 лева. Тази джанта, виждате къде е забележката. 500 лева комплект е с гумите. Тия огледала са прибиращи. По принцип се продават и те. Въртите ги пускам на невероятната цена от 150 лева бройката оборудване. Ако някой иска, мога да му намаля. Това огледало е 120 лева прибиращото. И то май друго не остана. Не, има амортисьори. Амортисьорите по принцип ги давам комплект. Ето това амортисьор. Амортисьор с пружина за невероятната цена от 40 лева. Амортисьор с пружина, караса ме колата, стъпът абсолютно перфектно. Дисковете са хубави, някой ако му трябва дисковете. Освен това, волана, един човек май ми го поръча, ще го видим. Чакай да не ми видите мизерията, тук вие вече видяхте. Така, тази медия вчера един човек иска 80 лева, ние взе направо ми стана лошо, затова я пускам на 50. Тия копчета ги продавам и тях. Автоматичната скорост на кутия е перфектна, абсолютно перфектна и за нея мога да направим цена. Тия стелки някой пита, само че те са от десен волан и затова не стават. Копчета ги давам за 20 лева. Това копче го давам за 10 лева, турбо промо цена. Огледалцето отгоре 20 лева. Тавана 23 лева и 50 стотинки. Това е пичове, има патерица, резервна гума. Ако ви трябва други части от него, това е 1.8 компресор. Ако ви трябва други авточасти, сега почвам тук София да я разглавам като тежък тигър. Пращам по еконт с документи, с абсолютно всичко. Така че ако ви трябват авточасти за Мерцедес, аз съм човека. Ама само това, иначе знаете, Драголов е човек. Просто е то, така го взех, защото изпадна. Това е положението. AMG пакета е продаден. Да знаете, двигателя, чакам човек.